Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Три съблекални, 6 пейки за отмора, пешеходен мост и химически туалетни вече има поставени в района на естествените минерални извори в местността Рубите. Инициативата е на община Петрич, целта дългосрочна. Поетапно, според нуждите на почиващите там хора, районът да придобие огледен вид и да има необходимите удобства. Това са само част от инициативите, които ние започнахме, като искам да се върна и малко по-назад с пътя, който успяхме да закупим от напоителни системи, за да може да се осъществи достъпа до мястото, включително и до Хераклея Синтика, в това число паркинга, който е преди храма на Ванга, станцията, която изградихме за електромобили, и като цяло идеята е да се облагороди целият район, съзнавайки колко е важен за развитието и на туризма в Петрич, и със своя икономически принос, който би имал. Затова и поредната инициатива, която всъщност сега направихме, е да ограничим максимално навлизането на колите до самите извори, за да има възможност хората, идвайки тук, да бъдат сред природа. Затова и предвидихме тази ограда, която да възпре автомобилите. Другото, което удобство създадохме на гражданите, това е съблекални на място, които да им позволят, ползвайки плажовете, ползвайки спокойно да се преобличат, да оставят местата, багажа си на подходящи места. Предвидено в района на минералните извори е да има велостойки, тъй като много от посетителите се придвижват с колела, информационни табла, както и сенници, за да се осигурят сенчести места около изворите. Освен това, зоната ще бъде под постоянно видеонаблюдение, защото монтирането му предстои. Ще има и осветление. Също така, това, което предстои да се направи, е да се сложат малки пешеходни мостчета между отделните извори, тъй като, знаете, случват се немалко инциденти, подхлъзвайки се, падайки хората във водата. На места е много висока температурата и това е идея, взаимствана от самите хора. Истината е, че докато работим тук на място, хората коментират, казват своите потребности, своите нужди, и това, че има нужда вътре от осигурен лесен достъп, е продиктувано именно от техните желания. Смонтирахме пейки на място, за да може да се осигури съответно място за почивка, за релакс. Вероятно ще има перголи, които да засенчват в тези горещи температури. Всичко това е част от общото развитие на района, включително Хераклея Синтика, включително Рупите, за да може да изкара тук, посещавайки мястото, туриста комфортно. В същото време да има мисъл за природата. Затова и са намеренията ни свързани предимно с съхранение на мястото, с осигуряване на добри условия за всеки посетител и с това да стане по-атрактивно за туристи не само от района. Призивът е да се поддържат и опазват съоръженията, поставени от община Петрич, защото те ще се ползват от всички, които обичат мястото, което Ванга избра. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.